отиваме при Варю Колю, шефа на Скобай. Ама не на Искара, на Струкна. Не е толкова като луна. Малко е шано. Ходи всичка количката. Абе, трябва си по черни пътища да се минава, за да се стигне до хубавите места. Скобарите, а и не само скобарите, и други видове риби предпочитат да са на места, на които не са притеснявани толкова често. Така че е хубаво да се отива на места, на които ходят по-малко хора и пресата не е толкова голямо. Оттам започна. Има едни бели къщички, горе-долу срещу къщичките. Който доста често идва тук по реката и не само, че идва, а и поддържа контакт с страшно много хора, които още по-често са на реката, практически през няколко дни. Скобарите се местят в различните сезони, в различните мести, дори в някой път и в отделните дни на различни места. Някой път са към бързиите, някой път са към вировете, някой път са към по-тихите места, а друг път са в най-най-бързите. Докато така ви говоря, отзад пристига още една кола, не аз знам каква е, някакви други хора. И така. Така че сега избираме место.
лятото, а пък в най-големите горещини се качват съвсем в бързия, там където са мрените. Не сме били тук тези дни. Иво знае за това място. Знае, че тук се въртат риби. Ловил е преди това. За мен е севте. Никога не съм идвал тук. Стотици пъти съм го виждал от магистралата, докато прелитаме по посока към Гърция. Но сега за севте ще пробваме да ловиме тук. Сега ще се опитаме да направим риболов на болонеза. Иво е приготвил доста голямо количество трохи, които ще започнем да подаваме във водата и се надявам да настървим скобарите. Тук целта ще бъде да ги настървим, а не толкова да ги съберем от някъде далече да дойдат. Но захранката, независимо дали ще е забъркана от пакет или под формата на трохи, на тесто, на топки, си трябва, поне за това време на годината, все още е топло, все още се влияят рибите. Така че ще се опитаме да ги съберем пред нас в по-тесен участък и да ги накараме да кълват. Дали това ще стане, те първо предстои да разберем. Това място не даде очаквания резултат. Колкото и добре да изглежда, се оказа, че тук все още не са дошли скобарите. И ухвана едно малко скобарче, колкото да не е без хич. Завъртя се и някоя друга дребна рибка. И нито в този вир, нито в горния или в долния се показаха от едрите скобари, за които сме тръгнали. Така че, докато още има време, ще се преместим някъде надолу по реката. И се надявам там да бъде по-добре, отколкото тук. Да видим. Сега дойдохме на Симитли. Да видим каква е хавата тук. Ако ни хареса, хубаво. Ако не, продължаваме. Тук в камъните проблясват огромни скобари, такива между килограм и два. Наистина страшни кърпели. Това подтикна Иво и Милен да слезнат веднага додолу и да опитат дали не могат да закачат някой скобар на труха, евентуално. Виждат се скобарите да се белкат и да откъртват от водораслите треви и разни такива малки водорасли и разни зоопланктони или де, аз знам там какво едат в това време на годината. Сега ще видим дали ще имат афинитет и към хлебчето. На друго си е да си ги видиш и да знаеш, че са отпред така. Не е. Може да видите на живо тук какво се случва зад мене. С идването буквално започнаха да кълват скобарите в стил направо гол за гол. Следът обаче е под и под носта, под самия нос и над него. До сега нямаше риба, ама докато обяснявам, че няма риба, Иво закачи един, ама го откачи той. Той си е от качалка. И сега на мен не ми остава нищо друго, освен да отида до колата, да си извада въйците и да се опитам и аз да хвана някой скобар. Дойдохме тук, видяхме ги от моста къде бялкат.
къде се държат рибите и точно в тази зона започнахме да ги търсим. Или по-точно момчетата, с които съм тук, те започнаха да ги търсят. Аз проследявам те какво правят и смятам на готово да се бодна на готовата поста. Групичка от изменение, 30 см повече и хлябче. А кукът какво е номер? 14. А повода? 11. Така ме е учил бат Ивчо Янков. Спасителя връща. Малка трохичка. Да, явно тук под моста на Симитлис сте събрали доста сковари. Сутринта с първите замятания не бяха толкова активни, обаче сега като изпече слънцето, явно почнаха да обръщат внимание на хляба. Сега лека полека ще разпъна и аз. Лошото е, че на вейцата ми има едно 6 грама буре огромно, с което даже не помна кога за последно съм ловил. Ще изтеча 2-3 пъти тук с него, обаче трябва да се смени, трябва тук плувка не повече от 3 грама според мен, така че ще ми се наложи да направя нов такъв. Разпънах си вейците и така по мързеливата схема се опитвам да изтеча няколко пъти с грубия такъв, обаче няма на него докосване. Отгоре момчетата хваща риба. Долу да е един човек и сега и той фана един скобар. Аз направих 4-5 стичания с такъва, нагласих му дълбочината, така че само стръвта да опира дъното от време на време, но нямам кълване. Може би това, че куката е голяма, 10-ка ли е, 12-ка ли е, по-скоро 10-ка, дъното е по-дебеличко, отколкото трябва и плувката е доста тежка. Като течението не е чак толкова силно, не дава на скобарите необходимата презентация, за да се осмелят да налапат трохата. Още повече, че като куката ми е голяма, съм принуден да сложа голям комат отдолу хляб, а момчетата ги ловят на малка кука и на съвсем малка стръв, малка трохичка. Така че сега ще трябва да си преправя такъма и аз да видя дали това ще има значение или не. Ето една тройчица. Именно нея смятам да я направя. 3 грама фини. Шлагчета слагам 3 броя. Едно горе, едно в средата и едно долу, като долното го оставям така лекичко да пристърча, за да не се оплита. Тялото на плувката е инлайн, минава през нея влакното. Отдолу на края на влакното, което е с сечение 0.16 или 0.18, не помня на парата. Слагаме един микровирвел от най-малките. Връзвам го с едно възелче. Наредил съм известно количество и сега ще пробвам как се ги плъската. Даже леко съм се представил. Сега взимам едно флуорокарбонче, 10-чица. Никога не ме е подвеждал. Ето ви кухите. Сега видим какво правим.
Хванал се е точно. За чекмеджето. Не е от най-големите, но е добър. Ето. Казаха, че сега по обяд, като се дигне слънцето и спират да кълват скобарите, но преди това и след това, като попадне малко, започват явно така с всичките риби, и морските, и речните, и езерните, много често по обяд не кълват. Там надолу, по-към изтичалото, гледам, че по време на време боцката по някаква мряка. Тук нагоре само скобари се обръщат. За някои от нещата много често сме говорили, за други не сме, но едно от основните неща, когато отидеме на реката, е да си изберем място. Както виждате, не можахме да ги оцелим рибите от първия път. Това, че преди няколко дни там дадения вир са ловили риби, въобще не значи, че вие като отидете ще ги има. Също така има и ситуации, в които може да намерите риби, да ги виждате как проиграват, но да не искат такова. И в това време на друго място по реката, само на няколко километра, по-нагоре или по-надолу, да си се хранят активно. Горе-долу такава е ситуацията и сега. Тук намерихме активни скобари, които веднага след като застанахме, започнаха да кълват. В началото по-добре, сега позалиня малко. Но, както вече казах, основното условие е опа, айде шир. Ето така, докато ви говоря, малко така по-в средата на реката. Така че е хубаво да се намерят скобарите, да се направи такъм, който да отговаря на мястото, на течението, на дълбочината. И да се намери място, което е сравнително равно дъно, за да може да се изтича правилно. Това е изключително важно, за да може да се лови успешно. Ако е много плитко, изведнъж става по-надолу дълбоко, после пак плитко, е доста криво и често не може да се направи добър риба по този начин. Доста изфиних такъма и дори сега, когато слънцето е най-високо по обяд. Пак се хващат успешно риби. Риби като ето този хубав струмски скобар. Не е от най-големите. И после съвсем естествено всичките ще ги пуснем обратно отново в водата.